Абе, мана ги нека от тя ще дадат. Само като става по-горе тази. Ако бе, А ти бе, кара се. Ще фанеш жита, мамката ти не е. Па че го фанеш ми. То не е запущен. По-но, кой е запущай? То болен. Как го прибере? Прибери го. Не е болен, бе. Я го виж. Казвам, че не е запущен, не е. Те го те. Виж му, дебелината. Е, пак какво да му бе? Не е да го запущен. издеме, фърги Не го. дай го го, изде, молим пача. се, вземи го. За какво ми е? Няма къде да го гледам. Карчо, виж. Нищо бе, нищо. Па няма, какво да му направим, Лепчо? Те. Дай прибери го, бе, човек. Къде? Нямам къде? прибере? Я нямам нищо, къде да? Ема за какво? Да го издат, Тук да го издат по-добре. белката да го изде на щеска. За какво ми е? Човек, не е го върна на кук. Добре, прибери го, вази имаш кокошки, прибери го, какъв ти е проблем? Абе, не е ми за прибиране това, гледай. Е, пак какво да му Кой правиш? го прави, да го издеме? Не Стока, да го издеме, бе, топа, че го еде. се поправи, че го пуши. Стока и мръша. Те това, брак. Стока и мръша. Много лоен жив, я е пак, който ще се спега. Стока и мръша, те така. Носи го, бе! Ама и на мен Майами не трябва. Къде бега? Те колко е малко? Куца, заминава. Дай си го фанеме по-добре. Нямам къде да го гледам, къде да го гледам. Ние 5 кучета само. Я нямам и я нищо! Е, пък като ти не трябва... Гледай, цялата ти ми ръка кръв. Това ще бъде пръв за ядене на лисички. Не, за какво да го издадеш? Добре, лови го, носи го вазе! Виго, ако такова, ай ще оно се стъмни и види пущи го. Пък не бе, мъже! Пренга бе! Те го фанеш, там, майка, не бе! Не го фанеш. Епа! А те стара, гледай, те.